Ето ги левски, които ще ликуват с трофея. И Георги Кузовски е тук, старши треньор им. А там са феновете. После ще ми обясниш какво правим. Левски спечели турнира Gold Cup в Кранево. Заслужено с 2 на 1 срещу Фенербахче на финала. Радост и сред родителите, разбира се, на Левски. Честито на момчетата.